какво ми носи дядо Коледа. Е, Вили. Какво да кажа? То просто нямам думи. Уникално, наистина уникално. Вили, точно една дума мога да кажа за тебе. Уникална си. Уникална. Просто много, страшно много ми харесва това, което си направила. Другото, което е... че просто съчетанието е уникално и цветовете и всичко е много майсторски направено. Тия, които гледат това видео, да не скучаят, ами да почват да ти звънят и да пишат, защото според мен е... тук не познавам друг, който се справя така, наистина. Ева, браво. Ето и това е подаръка, може би. Това е подаръка, да. Благодаря ти.